Здрасти, YouTube! Аз съм Валко Геймс, това е Благо и Мартин избяга някъде. Това е втори епизод. На първия епизод ни откраднаха къщата, защото някой ни се седи да направи ресо. Че започнахме с нова, обаче вместо... така. Втори епизод ще е нова къща. Малко така се получава, какво да направим. Сега, аз Благо правя къщата. Мартин отиде за дърво. Аз съм за... Да, и този път някой да не забрави да даде IP-то в описанието. Някой лагна. Сървъра лагна. То сървър малко лагва. На тебе си лагва. В смисъл, от време на време. И на първи епизод го има. Да. Всекако български Добре, де, къде да ни минат? Аз къде са... Че аз къде избягах? Просто защото снимаме клип за това. Забравя да се направя sit home. Добре. Пробуй удар, кой найде. Чай, нати, той дърво. Значи това... Така. Пълни с глупости. Мината ще почне от тук тай. Имаш още. Дърво вече има доста. Брари, идвай с... Марто. Какво се случи? Марто! Ела с мене за Руди. Чао. Ни факли нямаме. Началото имаше кола. Имам само едно колче. Ще стигнат 2 факли за мене и за това. Я ми дай... не чакай, аз имам. Не. Чакай, аз имам 52 факли, как не съм ги видял. Стария холм. Да, поне факли. Чакай, Марто! Мартин. Да отим надолу, аз си намеря. Дай да сложим да осветим малко, който и тъмното тук е. Палка, я ми дай такова айрон брадичка. Нямам айрон, брадва. Сега найди. Вече намерих кол. Браво. Аз слагам факлите, дай напреде. Чакай. Много избързане. Виж кола тук отдолу. Тъй. Къде ти? Аз не мога да се кача на него. Между другото вече в сървъра има фри скинове. Да, ние сме селяни. Тук, Чакай, че внимавайте надолу има мина, бати. Виж има какъв съм грозен селянин. Как те дай? Ето виж колко бързо се намерихме минута. То не че в реалността не селянин, ама все пак да си замълчим. Кажеш колата ще вземе се и изтрепеме тук. Уау. Долу има айрон, бе. Да, аз слизам надолу да видя. Не бе, лана сам да падне, да скочим, бе. Дай някакси да скочим. Чакай, не ме бути! Аз се опитам надолу да слезна, само да видя къде. Ето, чакай. Много и тъмно е. Намерих диамант, стой малко. Къде, бе? Ето по-надолу. Да, и аз го виждам. То ти не е диаманто е. А какво е? Това е оно и зеленото. Ох. Дете това е дете по-рядко майче от... Да, не мога да го чупа даже. Трябва ти айрон кирка. Дай го оставим тука. Сега си намеря диамант.
Аз ще Тук сега да... пак се качиме нагоре, ба. Ще го измислям. Аз сега се кача до... Аз тям да... Видях айран, чакай, сега отивам надолу. И аз тям надолу да взема айрана. Дед го видях. Къде е долу? А вие къде почнахте с мината, бе? Дали ще умра, ако скоча? Мене ми забива. Ох! Заболя. Как можа да ми забие? Аз взех 3 айран вече. Радвай се. Марто, Мгм. отиди при той зеленото. Да може да се телепортна пред тебе. О, тук има още едно зелено. Чупи го. Не мога, трябва ми крафтинг тейбъл. Се кача догоре. Се кача догоре сега. До home. Да си направя една... И ние нямаме такова печка. Сега ли го забеляза? Вече имаме, спокойно. Всичко е наред, щом вълко е така. В общата... Направи ми една кирка и на мене от такава... Само 3 айран имам за една кирка. Тебе не говоря за такава айран, бе. За... Бе на Добре. 4. Това е общата стая. Така ли е, поне мислим да е общата стая. Дето са топли. Да сложа ли малко факли така те? Ето така те, че става тъмно. Отафа лагна. Втория хом ще стане май по-хубав. Да, втория хом ще е по-як. Знам по-хубаво място, имам много идеи. Добре. Айран е вече готов. Дали има команда бак? Май не. Има. О, взех го. Тук гледам, че има айран, чай ще обера набързо и айрана. Тук има нагоре. Сега го взимам и аз. Ай, чепи ми са кирката. Кобата много айран, бе, нещо. Сега ще кажа колко айран взех само от едно от колкото видях. Взех 8 айран. О, виж, тук има оно и червеното, какво беше то? Това... Редстоун. Редстоун, ой, и под него има айран. До някъде общата What the стая. fuck, колко е надълбокото нещо е. Омага. Как се кача сега? Така, обирам айрана. Аз им ще направя друга кирка. Този клип ще... но... доста по-дълъг от първия. Дълъг, ма нали ще има хуера. Няма. Аз събирам кол. Много път. Чухте ли я, хора? Момчета, ако намерите айрон ще е добре. Защото вече с камерните моменти боя. Имам 3 айран на мене. Аз имам 8, обаче не са обработени. Чай, къде си? Дръж. Чепим айрана. Я дай малко дърво да се направя. 6 айран. Аз съм чакал какво да направим. Насам бе... Килер! Не килер, Мартина, я се върни при оно айран, че го изгубихме. Не айран, то не айран, такова. Токо. Той беше нагоре, нали? Добре, някой ще отиде и за дърво. Защото сам не мога да работя по къщата и събирам дърво. Намери го, Марто. Спокойно. Всичко Да, е. да, малко надолу. Видя ли аз какво съм направил там? Да, с дърт. Вече имаме 2 такива смара. Да, Едва емералда. емералда.
Обаче това дърво вече ми трябва да свършва. Ето вътре има в честа. Малко по-надолу. О, виж, намерих още емералд. И злато. Чакайте, на мен ми трябва айрен да си направя айрен кир. Че? Пам. Ой, кос. Направо. Снем 3 айрен. Ето целя айрен взел то. Да. Връщам го така. Трябва да ми само 3. Толкова се направи. Свърши ми кабелстона, трябва да събера малко. Преди да пътувам. О, виж, намерих и айрон, и злато. Абе, аз съм Дай ми направил... кирката. Прикледи. Припакя се. Прилепа. Зайто. Това, ако има само тя айрон още. Имам 4 злато, 7 айрон Брат, чай да си оставя глупости, че много станаха. и 4 и 3 емералда. Това ще ми трябва Ево, сега. кучи. Ево, прахчо. Ева, пак се. Айде, гучи. 2 храна. О, виж колко айрон. О, чек, тази мина е много така развита, като за мене. Аз съм, нали, добър. Кой го казва? Ами, най-добрия. Ха-ха. Свърши ми той. Кабелстон. Лагна сървъра отново. Ще имам сървър. Лагнала ти е главата. На мен ми Нищо не е лагна. лагнал. На мене ми лагна. Сървъра ме мрази. Не те мразим. Бе, дърта ти да има. Намерих още айрон. И аз намерих доста айрон така. Ами къде Сега минаше ние за света, но ние може да си направим къща и в мината. Ти отли се? Няма никаква къща в мината, просто мина. Обаче трябва да си оградим и никой да не влиза. момчета, третия епизод ще правим покрива, защото много работа ще иска. Да. Аз съм афъка за 1 минута, само трябва... сега идвам. Ох. Ах, бе. Искам да помне. Добре, тук съм. Аз като се замислих, ви обещах, че ще ви дам смисъл, че ще си направят камтасията. Обаче Благо настояваше много да правим клипа и нямах време изобщо. Нямах време да изтегля, че да всичко бе изобщо. Какво направи, бе? Дръпни се, мангал. Сигани. Чакай, аз имам бак, бе. Сигани ми се, сигана ти. Кой го каза? О, виж колко айрон намерих още. Стига, че му правя яко. Ами... Ей, падна ти кабелстона. О, намерих още от нея. Ай, Валко,
завърши от кое ще намери утре се зарадвам. Ама Емералд. Сървър Не, главата ти бъгна. Главата ти бъгната е. бъгна. Нищо не е бъгнало там. От 27 дърва получих 57, ама къде? Админа е тук. О, я познайте какво намерих, бе. Да. Диамант. Админа ни спонсорира. Макар че ние да не сме го карали. Това ти тъпото 2 диаманта само. Злато. С какво на спонсорира? Златко. Не знам още, ама ще да видим по-нататък. После плипчето да добавиш и сървъра да може други хора да играят. Сървъра ще е много як. Вей! Паднах. И трябваше да правя той само за едно малко падане. Аз съм тапанар. Знаем. Ей. Да. Мага аз колкото съм ги строил тук и право. Чакай, защо се връщам на там, бе? Мяу. Селен на изтребител направо. Бегай като за световно. Но и синото ще ни трябва ли, бе? Кое? Ами не му знам името да ви кажа честно. Да, ще ни трябва. Лазури. Май. И пак. Опа, още диамантче. Ади, наводнихме се. О, 5. Вече имам 7 диаманта. Браво. Батяката мина, ама не знам къде съм. Аз се разхождам. Да се разхождам. Не помня вече къде съм. Ти не мога да взема. Взе го. Да. Сега ще ни трябва. Хора, аз мисля да се връщам. Събрах 4 злато, 20 айрон, 4 емералда и оно и синьото. Лазури. Да, също. Аз имам 20 такова. Аз съм 26. Да отворим честа. Уау. Аз събирам, може да се върна като... Между другото, изобщо не мислеха битва от храната където. Чакай, защо пече с дърво, бе? Чакай да сложим кол. Няма кола, братко. Аз съм 15. Аз имам 20. И имах 15 кол и в той. И в честа. Откривах стана за третия епизод. Защо с дърт го направя? Мисля да направя къв да го свърши. Не е свършил в... Трябва ми е такова да говорим. 1, 2, 3, 4 стака има в той. Е такова да говоря ти метнах не трябва. Тук в честа има. Пак си идиот. С колко такова да говоря ти Не, чакай, обърках се. Не. Бе, аз съм за дърво малко. Аз малко се връщам. Окей. Аз мисля да направя фермичко. Ще направим. Опа, лагна. Лагна. И си мислих, че лагне сървъра, като сървъра не лагна и веднъж. Не сървър, бе. Фрап се ми лагна. Ха. Факлите ще оставим, паржолите. Ето къде ще е на някой стаята. Това ще е ферма, умник. Каква ферма не трябва ли да е нагоре? Фермата не трябва ли да е отвънка по-точно? Не. Тя е кърката ще става тук. Аз имам за...
Айрон. За дърво по-тост. Що стигаш? Не, пък нещо. О, вижте ябълка. За пръв път ли виждаш ябълка, бе? Не. What the fuck, Кабо базика. Ой, кая ябълка, все едно не е виждал. Все едно да се разкочи и викаш, я вечица, не, колко яко. Чакай. Не мога да стъпа едно Значи дърво. за пръв път чу за вещица ли че има? Чакай, не мога да стъпа дървото заради тебе, бе. Няма много. Толкова е здрав това дърво, че не мога да купиш. Къде отиде ти, бе? Ето. Сериозно ли? Обаче ми омръзна съм мината. Ама ще потръса, защото съм много добър, ще потръса още малко. Ще потръса още малко диаманти, честно. Обаче аз добре разходим се в мината, ама ние една факла няма. Сони дойде ще тук, знаеш колко факли има. Сега не ми трябва да се върна, аз знаеш колко работи им вече. Сега ще кажа. 33 iron, 14 gold, 64 redstone и още 39, 7 диаманта, 63 кола, 20 лазури. Яко. Ама ще потърся още работи. Трябва да си направим такова копа. Аз сега ще направя. И после да вземем, нали, вода и като сложим до лавата става такова. По-старше, че забравих. Пакет после го слагаш. Да, нещо дете я прави там. Да. И още един смарагд. Между другото тук, ако има шъп, ще може да си купим доста работи с смарагд. Валко, имаш ли такава такава айрон? Не. Ама сега ще направя. Влезе от честа и се телепортирай до мен, че има още един такова. Чакай. Че има още смарагд, обаче аз не Приемай. Как се приемаш сега? Да го да плачат се. Ето тук ще оставаш на кепка. Ето. Давай, там, аре. Как го направя, бе? Чакай, тук защо е толкова тъмно? Трябва да сложим факли. Сложи. Светята ще измрат. Аре, приемай. Приех го е. Не си. Ние сега трябва да спираме май с клипа. То. Давай там отвърх. Там. Го е, бе. То. Ама имаш факли. Не. О, е така става. Чакай, Чакай. сега ще направя малко. Ти готова ли за да слагам вода, бе? Кое? Там за фермата, дето е. Слагай го. Просто ще ни трябва повече сиц. Обаче сега знаеш какво е гадното? Кирле. Че не знам как се върна, не знам откъде тръгнах. Напиши хом, бе.
не съм се сетнал. Ми телепортни са до мене. Diamond. О, фък. Така как се правеше на колана черта set home? Да. Момчета, може да съм толкова добър. Слизам в минута и веднага 8 даймонда. Диаманти. Да. Да. Не бе, сега се кача ще ги видиш. Може да съм толкова добър. Аз се разкарвам напред-назад само така. Аз купах две столна и две бочи такива. Изведнъж даймонди. Чайте, на секунда. Имам проблем, факлите ми свършиха. Окей. Валко, ево да виж колко неща ми се събраха. Гледай сега какво става в чест. Погледни това. Вау, 7 диаманта. Чакай, Валко, къде смяташ моите диаманти плюс 8? Вау. 15, ако не греша. Да. Между другото трябва да сложим табела, а някой да сложи табела, защото аз се забрам как. Не съм играл от супер много време. Направо ще направим резиденция, бе. Ама да направим и резиденция. Да направим резиденция. По-точно ти да направиш, е. Да не стане миналия път, като миналата къща. Макар че тази е по-як. Не мога да кача. Тази е по-яка. Не е по-тъп сигурно. Тази къща е по-яка. Да. Ела, Къде? лъжа ли? Я виж. Метните. Може само да е едно. Да, я виж. Гледаш ли даймонд? Да. Бам. 15. Айде да събираме диаманти, като ги направим един стак. Тогава да си направим брони. За куча Айде! Ама не още, нека ги събираме. Чай да Аз това направя това да не мога да влизам в минута. Почвам с резиденцията, чакай. Прави я супер голяма. Да, и повече. Айде чекаем да спираме с клипа. Дайте ми... Ама пак продължаваме после си играме, нали? Не знам... О, Така. тук ще няма факлечек, знаеш кой тъмно се спалнат зомбита. До. Тука. Рейси. Лейт. Верт. Рейс. Create. The yours. Set. Baby. Валко, я пробвай да чупиш нещо. Не мога. Тя пробвай. Чакай, не става нещо. Сет. Рест. Сет. Да. Килос. Бейки. Валко. Рестет. Сега пробвай. Сега мога. Добре, сега на това Мартин. Значи сет Мартин. Чакай. Аз трябва колко я? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... О. Айде, давай отваряй. Да. Подявлите сложил кабел с това ще е търто. Да се надяваме, че утре ще успея да направя това.
Вие знаете ли, че Спрем клипа да продължим да играем тъпо, ако спреме са... Не знам, че ще е по-добре да спрем клипа на... Да спрем да играем като спрем клипа. Що? Защото клипа стана много голям, пък не ми се чака да се, докато се качва. В смисъл, аз сега трябва да чакам поне 2 часа докато се качи. Пускаш... Кой? Да ти пречи. Абе, аз си мислех едно нещо, пък като спрем клипа ще ми кажете дали е интерес, дали е добре да го направим. Кое? Еми, нека да спрем клипа пък тогава. Аз ти имам в мината. Тя е само че няма такова. Чакай, върни се, тък... Не идея отива никъде сега, спирам с клипа. Оф, човек. Знаете ли какво ще направя? Да не се разкарвам като пълен идиот. Ти си идиота, макар и. Моче. Направим така. Бум. Не! Още едно трябва. Да. Получи се. Ама ти сложи ли блокчета, в смисъл реса, увеличи ли го по-нататъка от къщата? Ами, ей до тук е реса. Ей до тук. До водичката? Ей до тук до водичката. Виж, ей тук. Да, Ей тук. тъй, Значи, ей до тук е мек, ей тук е границата. да. До... Чакай, сега ще кажа. До... Ей тук. А, идеално. Нататъка има ли? Не. Ще направим втори рейс. Много реса. Май да. по 2 или по 3 реса може. И то безкрайен източник, що не го сложи вътре, монник. Сега ще го такова ми, защото няма мързеш ма да такова. Ей. Оф, човек, ти се е бас мене. Брат ти в мината. Не бе, бабе. Къде да дойда? Абе, сега послушай ма, след малко ще ти хареса той, който съм измислял. Кой го направи тази тук лига, ще напрез едно купча да се бутам, за да стигна до мината? Абе, яко е. Само се пускам с тените. Красиво е, яко е станал. Да, само се пускаш като някакъв идиот. Него арай. С какви хора се работи? Пълни идиоти, бе. Беше е така. Още едно. Е така, не е ли по-добре? Не. Водата свърши. Безкрайник, ама водата. Къде е другото оранжево блокче? Тук ще взема. Сега трябва да направиш бъния безкрайник или там както го наричат. Както да е, ще бъде втория епизод. Аре, елате всички при мене. Тя е грозен. Довърши Наредете се до мене. Аре бе! Насам бе! Килер. Ей. Добре хора, аз съм Валко. Тук бях... Ей! Мартине! Спри бе! Тук са Мартин и Благо. Ще направим втори епизод. Трети епизод. Утре.
Как се управлява нещо? Айде. Добре, абонирайте се, харесайте клиповете и пишете коментарите.